Първия преход съм го направил на 16 години от хижа Незабравка до Христоданово по Стара планина. В 12:30 тръгнах на обяд от хижа Незабравка и в 8:30 бях в Христоданово. Това ми е най-първият преход. Така се запалих постепенно. Започнах да ходя и не знаех въобще нищо, нито за маркировки, нито къде да се движа. Позагубих се, един овчар много пъти. Казвам се Васил Стоев, на 57 години, почти. От 4 години и половина съм тук, като хижар. Може би от 15 идвах на гости на бившите хижари Иван и Галя. Нали, на почивка, може да се каже, с някаква полезна дейност. Часа и половина лятото, 8 зимата. Няма как, страницата. Дори с кон, пак си 4 часа. Някой път коня се движи по-бавничко. Той върви бавно. Ако го вода коня върви с по-малък, по-бавен ход от мен. Някой път времето е повече, ама друго си като ми носи раницата. Много се разбиха пътищата, няма и пътища вече. От тук вече нагоре никой не поддържа пътя. Пътя беше вече. Тук вече си и поляна. Докъдето стигне. Няма как да се предвиди нищо. Той кол се виждаше само черното и жълтото отгоре. Всичко друго беше скрито миналата зима. Тая година няма сняг. До тук си.
Да, горе съм. На ехо съм. На ехо съм. Почти няма. Значи замръзнало е по... Скалите са замръзнали по въжето. Но хубаво е да има котки. Снега е напитна. Водата е замръзнала. Резервара е много голяма кора. Е хванал отгоре лед. Днеска мисля да взема един лоз, да дия да пробие леда. Да не се получава вакуум и да не може да тече. Да. Я да пробие. Трябва да дия до джипа с чаршаф и да носа. Ако ни завали, това ще ми е работата. Когато има сняг, снега прави изолация. При по-тежка зима, по-не замръзва водата. Зимата, през седмицата, почти няма туристи. Особено като се обяви, че няма вода и идват някои, които примерно няма проблеми, ни вика като ходим на заслон, ни набърка водата, ще наприемеш ли? Да. Идват. Нали? По-малко. Водата е доста сериозен фактор, който намаля потока на туристи. Трябва да се направят изолации на резервара, изолации на хижата, да го няма това замръзване на вода или поне да се намали. Сега замръзва на минусовете веднага. При един вятър и няма снежна покривка, тръбите замръзват. Няма как. В момента резервара е с сигурно 30 см ледена кора, което няма как да се случи. Да има вода в хижата. Навежен вече заваля снега. Малко ще дойде при нас. Всичко е трудно. Всичко се носи нарамо. Не бях хижар, идвах на гости на бившите хижари Иван и Галя и трябваше да им донеса продукти. Беше сняг, без снегоходки, на юмрука беше мъгла и започнах да губя маркировката, коловата. Не се наложи да опъвам въже. Най-случайно Галя беше поръчала да й донеса просторни въжета. И опъвах в просторните въжета да стигна до следващия кол. Връзвам въжето на кола и опъвам.
И като свършат 5 въжета по 20 метра, нали, където и голямо разстоянието, остава храницата, връзвам въжето и се връщам да го отвържа от кола и продължавам по същия начин. На връщане следите ми се заличаваха. Страшна буря. Просто случва се много пъти, нали. Въжето се затрупва някой път. Много пъти съм слизал, нали, примерно 10-12 метра от въжето просто е в снега. И трябва да го миниш това нещо, назад няма. Значи след като тук дойдох първия път, тогава на Козата стена, може би за 15 години съм приспал 2 пъти. Винаги съм бил на ехо. Просто хижата е на хубаво място, изгледа, въобще условията са малко по-екстремни от много други хижи. Няма път, който е добре. Ако има път, аз ще се махна. Няма да стоя тук. Ако видя, че пристига един булдозер, аз просто решавам къде ще продължавам, на къде отивам. Не искам да има път. Хижа с път не е точно хижа.